тия кучета да видяха и се заиграха. Яко. Единственият минус наш кафе, че тия скапани такова, макар че то се вижда тротуара къде е, така че ти няма да удариш стълб по тротуара, ако стане нещо. Така, като гледам, рискове няма. Топ. Какво правим ли още една обиколка или си ходим? Не знам колко време такова, не искам да Това прекалявам, ама дай това ти питам действай сега. ако искаш.